Днес ще си говорим за газлайтинг. Манипулативни тактики, около които да внимавате. Ще ви предоставя и насоки как да отговорите на най-често срещаните газлайтинг фрази, за да имате повече контрол и спокойствие в най-предизвикателните работни ситуации. Ако теми като поставяне на граници, справяне с манипулативни колеги и шефове, напускане на токсична работна среда и последиците от нея, ако всички тези теми са интересни за вас, харесайте това видео, за да ми дадете знак и ще създавам още видеа по темата. За всички онези от вас, които за пръв път попадате на канала, здравейте и добре дошли! Казвам се Михаела Георгиева и това, което правя, е да помагам на хората, които консултирам, да избират правилните за тях кариерни пътища, а на ръководителите да бъдат още по-добри лидери. Абонирайте се за канала, защото тук ще обсъждаме теми като кариерно развитие, лидерство, автентичност, справяне с стрес, бърнаут и други важни теми, свързани с вашето развитие. Обратно към днешната тема. Какво представлява газлайтингът? Газлайтингът е когато някой се опитва да ви манипулира, прилагайки психологически методи, за да ви накара да поставите под съмнение разсъдъка си или вашето възприятие за реалността. Човека, който прилага този похват, има за цел да накара другия да се съмнява в своето отношение към ситуацията, подкопавайки неговата увереност и вяра в себе си. В общия случай, наред с поставянето под съмнение на собственото им възприятие за реалността, жертвите на газлайтинг се чувстват безпомощни и изолирани. Други симптоми са чувство за обърканост, съмнение в себе си, ниска самооценка и трудности в работата. Каква е противоотровата за този тип манипулация? На първо място е важно човек да бъде свързан с чувството си за собствена стойност и да се придържа към собственото си възприятие за реалността. Колкото по-неуверен е човек, толкова по-лесно е да му се повлияе или той да бъде манипулиран. Ако пък вие сте свръхчувствителен човек, който има високо ниво на емпатия, особено внимание проявявайте около токсични личности, които могат да използват вашата добрина и емпатия срещу вас самите. Ето и няколко от най-често срещаните газлайтинг фрази и как бихте могли да отговорите. Ти си прекалено чувствителен. Или ти си прекалено чувствителна. Реагираш твърде емоционално на тази ситуация. Какво се опитва да направи манипулаторът с това свое изказване? Да омаловажи вашите чувства и да ви накара да се чувствате виновни за тази своя реакция към неговото или нейното поведение. Как можете да отговорите? Тук не става въпрос за моята чувствителност. Аз съм човек, който държи на уважително отношение. Нека да се върнем към конкретната ситуация и да обсъдим това поведение, за да потърсим заедно решение. Защо действа този отговор? С него поставяте границите си и връщате разговора обратно към темата. Също така отклонявате атаката към вашата чувствителност и поставяте очакванията си ситуацията да бъде обсъдена. Друг израз, който се използва при газлайтинг. Аз съм си такъв. Какво цели тази фраза? С нея манипулаторът отказва да поеме отговорност. Той или тя заявява, че си е такъв и се опитва да ви каже, че неговото или нейното поведение не подлежи на промяна и просто трябва да го преглътнете и да се съобразявате. Как обаче вие можете да отговорите? Твой отговор не ме кара да оправдая поведението ти. Нека да обсъдим конкретната ситуация и да намерим решение, което е добро и за двама ни. Вашия отговор показва, че не сте склонни така лесно да преглътнете ситуацията и да си затворите очите за нея, а държите на поемане на отговорност. Друга често срещана газлайтинг фраза е "правиш от мухата слон". Какво се опитва да направи манипулатора, когато я използва? Той или тя се опитва да омаловажи вашите притеснения или нуждата ви да обсъдите конкретния проблем. Как можете да отговорите? Виждам, че имаме различно възприятие на реалността. Моята реалност е, че този проблем е важен за мен и настоявам да го обсъдим, като му отделим нужното време и внимание. Защо този отговор работи? Подчертавате вашите нужди и настоявате за обсъждане. Още едно изказване, което се използва при газлайтинг. Всички смятат, че си луд. Или всички, с които обсъдих тази ситуация, смятат, че реагираш прекалено емоционално. Или всички от екипа смятат, че ти не си прав в тази ситуация.
Какво се опитва да направи човека, който използва някоя от тези фрази? Да ви изолира и да създаде усещане за натиск от едно невидимо мнозинство. Как можете да отговорите? Мнението на другите не е тема на разговор в момента. Нека да обсъдим конкретната ситуация, да се придържаме към фактите и да потърсим решение. Защо работи този отговор? С него показвате, че не се поддавате на този опит да ви изолират от останалите и да ви внушат, че тяхното мнение се обединява и подкрепя мнението на манипулатора. Също така поставяте отново вашите нужди да се обсъди конкретната ситуация. Разпознаването на газлайтинга е първата крачка към това да усетите, че имате контрол над ситуацията. Какво направихме в отговор на всички тези опити за газлайтинг? Пресякохме опита за манипулация още в началото и върнахме разговора към темата на обсъждане. Нещо друго много важно. Когато отговаряте на човек, който се опитва да ви манипулира, придържайте се към фактите. Нека отговорите ви да са кратки и по същество. Токсичните хора се захранват именно с вашата негативна емоционална реакция. И още няколко неща, които можете да направите. Ако газлайтингът идва от ваш колега, потърсете мнението на вашия пряк ръководител. В идеалния случай, когато разговаряте с него, е добре да имате пред вас записки и конкретни факти, които да цитирате. Не се опитвайте и да спорите с манипулатора. Той или тя няма да се извини и няма да признае грешката си. А ако след като поставите граници, той или тя продължи да се опитва да ви манипулира, оттеглете се от дискусията. И нещо много важно – не се изолирайте. Ако манипулаторът се опитва да установи контрол върху вас и да ви доминира, като се опитва да ви изолира от екипа или да ви убеди, че всички са срещу вас, не се поддавайте. Поддържайте връзка с колегите си и с онези, които пазят гърба ви. Ако е нужно, потърсете мнението на експерт или на ментор. Вие, сблъсквали ли сте се с газлайтинг на работното място? Как реагирахте? Кои фрази бихте добавили към онези, които аз посочих? Споделете в коментар. Гледайте и другото мое видео, в което говоря за ценните уроци, които можете да научите, след като напуснете токсичната си работа. И до следващата седмица.